Здравейте! Казвам се Ремзия Колева, живея в Великобритания, щастливо мъжена съм и съм майка на едно прекрасно момченце на 3 години. Имам и свой собствен салон у дома, където работя с клиенти и правя това, което обичам. И днес искам да ви разкажа моята истинска история, моя път в мрежовия маркетинг, как започнах всичко, какво не работи първоначално, какво промени живота ми и защо вярвам, че 2026 година ще бъде най-силната ми година до сега. Първият опит в мрежовия маркетинг. В мрежовия маркетинг попаднах преди година. Започнах с друга компания, с много надежда и мечти, но честно казано не постигнах резултати, които очаквах. Не защото индустрията не работи, а защото просто не беше правилното място за мен. Не беше моята система, не беше моята среда. Но вместо да се откажа, аз избрах да се уча. Този първи опит ме направи по-силна и по-готова за това, което щеше да дойде после. Животът ми в Великобритания и търсенето на възможности. Като жена, майка, предприемач, живееща в Великобритания, аз търсех нещо, което да ми дава гъвкавост, стабилност, допълнителен доход, възможност да съчетавам семейството с салона и личния живот, разбира се. И вярвах, че мрежовият маркетинг може да бъде точно това, защото той е бизнес модел, който работи за обикновени хора с необикновени мечти. Срещата ми с Чоган, истинското начало. Тогава дойде моментът, който промени всичко. Открих Чоган. В първите дни усетих разлика. Това беше компания с реални възможности, с продукти, които хората обожават, с маркетинг план, който възнаграждава труда. За първи път почувствах, че мрежовият маркетинг може да бъде професия, не просто хоби. Че мога да го съчетая с салона у дома, че мога да давам стойност и онлайн, и офлайн. Започнах да изграждам екип. Вече сме 5 човека. Да помагам на хора, да вдъхновявам и да виждам реални резултати. Не само при мен, но и при другите. Бизнес за жени и мъже. Да, точно така. Нещо, което много държа да кажа. Това не е бизнес само за жени. Това е бизнес за всеки човек. Мъже и жени, родители, студенти, хора в офис, хора в чужбина, хора като мен, които имат малък салон у дома. В моя екип има невероятни жени, но и много мотивирани мъже. За успеха няма пол. Успехът принадлежи на тези, които действат. Как мрежовият маркетинг ме промени? Напълно ме промени. Научи ме да бъда лидер, да бъда организирана, да давам пример, да говоря уверено, да подкрепям хора, да изграждам общност. Но най-вече научи ме, че когато имаш цел и не спираш, всичко е възможно. Аз съм жена, майка, съпруга, човек със салон у дома. И въпреки това изграждам успешен бизнес. Ако мога аз, можеш и ти. Може всеки. Моята визия за 2026 година. 2026 година няма да бъде просто година. Ще бъде годината на надграждането. Имам ясна визия да развия още по-силен международен екип, да помогна на още повече хора, мъже и жени, да изградят
доход, който носи свобода, да създам по структурирана система за обучение, да покажа, че мрежовият маркетинг е професия. Когато се работи правилно, да съчетая още по-добре салона у дома с онлайн бизнеса, да дам възможност на други майки, семейства и работещи хора да започнат своето. Ще има много нови обучения, видеа, предизвикателства и изненади. И най-важното, ще има растеж. Благодаря ви, че изслушахте моята история. Моята история не е за късмет. Тя е за работа, постоянство и вяра. Ако и вие искате промяна, ако искате свобода, ако искате да започнете нещо свое, независимо къде живеете и какво работите, знайте, че има място за вас в този бизнес. Всеки започва от нулата, но не всеки остава на нулата. 2026 е нашата година. Готови ли сте да започнем?